медийна групировка и евентуално това веднага буди съмнение, че тази групировка няма да бъде безразлична ми се към струва, това. Влезте в Медиапул, ще ви помогне господин Вучков, що ме толкова интернет съветна. Няма нужда да влизам, аз гледам всяка сутрин Бареков и работи каква помия за Лю. Помия. Непрекъснато. Вие, ако... А България днес, а канал 3, а Иляна Беновска не заливат ли от срещата Бареков, с помия? Госпожо Култоклиева, срами името журналист. Това е нещо, което тук съм абсолютно не мога да... Вижте какво са. Аз съм, много по-отдавна в тази професия. Не може сутрин да каниш ти членове на правителството и с поклони да ги навеждаш по най-банални, по най-така абдалския начин да ругаят враговете на правителството. Ами седнете всяка сутрин и го гледайте Бареков, с което гледам го, разбира се, и го гледам с внимание, защото той винаги е много добре подготвен. Защото вие също сте се така от единия лагер, сте вие сте от така наречената корпоративна, а не корпоративна общинска банка. Другаря Костов беше един от царете на тази банка. Той участва ли в тази атака според вас? Кратичко, моля ви се, Вучков, не се усмихвайте загадъчно. Имате ли сведения или нямате? Усмихвам се, защото се удивлявам на способността ви да твърдите неща, които не са верни. В смисъл, че аз съм бил, така да се каже, в Общинска банка. Не в Общинска банка. Аз съм казвам от отбора на Общинска банка. Опазил го Господа от този отбор с Любомир Павлов и Христо Ковачки и Стефан Софиян. Общинска банка, и ако госпожа Култоклиева изсвири 3 минути пауза, ще се опитам да отговоря на вашия въпрос. Не, че телефон звъни, не знам на кого с телефона, ако обичате Соня, да, а говорете, господин Вучков, да. Така, значи, проблема с Общинската банка е в това, че са нарушени правата на Столичната община. Дайте да видим и да тръгнем от началото. Не, кратко, няма ме. Стъпка по стъпка. Абе, обвиняват Костов, че е забъркал тази... Кой го обвинява? Да си изсипе обвиненията там, където трябва. Аз сега ви отговарям така, както считам по съвест. Първо, регистриран е устав с промени. Тук се поставя въпроса. Един устав се променя на общо събрание. Трябва да се изясни въпроса за свикването на това общо събрание, за провеждането му, за гласуването, доколко всичко това е легитимно, да се види текста, променения текст, да ви не ощетява някой. И тогава чак трябва да се види кой аджеба състав, а той е известен, на фирмено отделение на Софийски градски съд. Господин Вучков, не ме водете през лабиринтите на съдебната процедура. Ама вие ме питате, не, аз искам да ви питам друго. Моя отговор може да бъде единствено въз основа на фактите. Не ме интересува банката, да ви кажа откровенно, ако трябва да сме... Вас интересува Костов дали има някаква... Не. Аха, да видим какво ви интересува. Не. Защото интересуваме защо банка се използва в пропаганда политическа. Това ме интересува. Така. Веднага ви отговарям, нека да бъда откровен. Защото това не е здравословно, както за двете банки, за които говорим тук. Така. Така и за общественото, така, атмосферата на България. Вие се опитвате да ме атакувате по някакъв начин. Напротив, питам ви, не ви атакувам. Чрез господин Костов. Вие сте представител... Се опитвате да атакувате господин Костов. Господин Вучков, мога ли да се уточня? Вие сте представител на хората, които са втренчени от много години в синдрома Костов. Аз за това ви питам. Представител тук единствено самия себе си. Никой не ме е упълномощавал да представлявам друг, камо ли господин Костов. Не, бе, аз ви питам, затова ви питам. Така, но, за сведение на госпожа Култоклиева, ако ми разреши, и специално на вас, господин Солаков, в отговор на вашия въпрос, какво е становището на господин Костов, моля и двамата, запознайте се с BNews.bg, интервюто на господин Костов, под заглавие «Изглежда, че някой трябва да влезе в затвора». Хайде, познавайте фактите тогава, вие, да стегнем да коментираме. Господин Вучко, вие изкарахте... познавате фактите. Вие изкарахте господин Костов като Мао Цзедун. Сега ние трябва да търсим цитатите. Аз не мисля, че Костов е замесен в източването на Общинска банка. Ми, това кажете на господин Солаков. Там твърдо трябва да се проверяват Любомир Павлов, Стефан Софиянски, Огнян Донев,
Защото как може да се даде по времето, когато Любомир Павлов е председател на надзорния съвет 5 милиона евро, за да може неговата съпруга Диляна Грозданова да си направи телевизия? Но вие забравяте, че Общинска банка в чии ръце беше и кога беше, така да се каже, зачена. Ама нали точно за това говорим? Дайте да видим процедурата. И аз ви казах каква е съдебната процедура. Съдебната процедура стига до това. Отговорен ли е съдята по фирменото дело да впише такава промяна в устава, а това е задължително условие, има ли промяна, задължително е вписване, да видим и дали тая промяна не ощетява някакъв собственик. И втората процедура. Нека да се заведе дело, съгласно което в Общинска банка да влезат квестори, тия квестори да вземат, така да се каже, да предотвратят бъдещи злоупотреби. От страна на БНБ се прави ревизия, само да кажем на хората накратко, че е направен такъв устав в удобство на по-горе споменатите от мене, че да може с 26% от собствеността, която е предоставена благодарение на Любомир Павлов и Прокопиев на Христо Ковачки, да се управлява цялата банка. Тоест, за нашите зрители. Старият да управлява. Уважаеми, уважаеми гости, като ви слушам, държавна, нали, тя е знаете, важна. Тя, нали, не е знаете, частна банка. Ало, нали знаете, че нашите зрители не се интересуват от тия подробно. Интересуват се от това, че както слушаме отново нашите банки, които толкова се говори, че са стабилни, виждате ли на какво дередже са? Добър ден, добър ден, не, кой е на телефона? Не, те са си стабилни, това, че са били източвани, е съвсем друг въпрос. Да, кажи, Пенки. Ало? Да, казвай. Господин Шолаков, да. Тази красива дама, при тази красива дама, солна култоплива, с доктор Димитров, много хубаво се разгорещавате. Е, той е познавач, той е познавач. Само Пенка липсва тук. Пенки, бъди по-сериозна. Но да минем към сериозната ви тема, господин Шолаков. Да, казвай бързо. Чуваме ли се? Бързо казвам. Като виждате нашия премиер тъжен, аз предлагам да го развеселим, като се накараме да се замисли за тъжния народ. И аз предлагам на господин Бойко Борисов, нашия премиер, една задача за решение, която измислите като обяснение. Значи, когато X плюс Y е равно на Z и не се питаме кои са всъщност и не се съмняваме какво целят, а с доверие слагаме знака на равенство, т.е. на съгласие и подкрепа, дали това е абсолютната величина и човешките взаимоотношения и този знак на чистата математика е едно, но съвсем друго е математическата относителност в живия живот, на доверието и на добруването. Ясно, Пенки, благодаря ти. Ти между другото ме подсети, тъй като напиши едно стихотворение за премиера. Ти обичаш да пишеш за така видни личности стихотворение. И ако ме почете, нека и за мене напише едно. Да, за тебе, за вас, господин Вучков, следващия път. Но Бойко Борисов наистина играе, тъй като Х плюс Y равно на Z, каза Пенка, та се досетих, че премиера играе и в двата отбора, които в момента разменят саби в публичното пространство, както на мачлетата, където печели кебабчета и бира, така играе и на страната на Пенски, и на страната на Общинската банка. Какво значи играе? Какво прави? Усещате ли как с Огнян Донев открива разни заводи и така нататък? Защо да не го прави? А като го питат за Пенски, го защитава и така нататък. Как го защитава? Значи какво е спонсориран от двете банки. Не, какво е казал? Това е. Това, че вие не дейте пък да изпадете, колега Солаков, уважавам ви безкрайно много, за да допусна това. Илияна Беновска, която разигра един публичен цирк на втория тур на изборите, само и само да бъде забелязана от премиера, отишла при него, посрещната била от неговия екип и тя, демократката, рицарката на свободното слово, казала да се забрани агенция Блиц, да се забрани вестник Шоу, да се забрани вестник Уикенд. И премиера каза, как аз ще забранявам медии. Защо непрекъснато му приписвате недостатъци и далавери, които той няма? Има си много неща, за които да го корим, които да изискваме от него. Непрекъснато настоявам да смени финансовия министър, например, да смени икономическия министър. Вие влизате в стила на професор Вучков, не доктор Вучков, който също съветва. Така, и това аз го приемам като комплимент. Не го приемам като недостатък, защото той е един човек, който много се готви, много
позиция изразява по време на воденето и на интервютата, които дава. Ако мога да се израза поетично, вие сте едно от така най-пъстрите пера върху, пропагандни пера върху шапката на премиера напоследък. Моля, и това, кое ви дава право чест? Да говорите напротив, така? Добре го защитавате, аз нищо лошо не казвам. И в какво по-точно? Я извадете двете интервюта, време, които съм правила с него и ще видите, че никой не му е задавал толкова остри и критични въпроси. Той много ви, задава, да. Много ви е лесно. Престанете да правите сравнения. Айде, ако обичате, бъдете коректен. Не, чели коректен. Ли сте моите интервюта с него, за да кажете, аз там споря с него, защо не сме взели стендбай кредит от Международния валутен фонд. Споря за равнището на пенсиите в Гърция и България. Споря за туризма. Споря за всичко. Много ви е лесно така. Добре, дайте да говорим, да говорим конкретно. Аз когато тук се карах с вашите зрители месеци наред, когато всички се легигравеха с Бойко Борисов и този сега много смел и честен журналист Сашо Диков ходеше и седеше по два часа в Министерски съвет да прави интервюта с него. И ме нападаха вашите зрители. Казваха, защо не ви харесва, какво не ви харесва. Той спечели изборите с толкова много мнозинство. Къде бяха всичките останали? Добре, тогава? Добре, сега, дайте дори да говорим. Дори не е интересно да критикуваш Бойко Борисов, защото изведнъж става много модерно всички да го плюват и да го нападат. Дайте да говорим, защото при мен тук малко лафовете не минават. Бихте ли да почнем да говорим по пера, както казват в бюджета? Земеделския министър, в която делегация сте били. Земеделския министър не беше. Не, беше ще говоря за в чиято делегация министъра сте били, казвам, на министерството. Ето го, непоследък прави гаф след гаф. Не съм ви чула да го коментирате напоследък. Ето какво направи той. Напоследък отряза всички дотации на земеделските стопани, запази на тютюна, естествено политически уговорки с ДПС. Няма пари за зърнопроизводители, за животновъдите, няма пари за това. И накрая се оказа, че 11 язовира, той не им знае документацията е, къде. Какво общо да има съм ви чул аз нещо другото по този въпрос, какво да сте казали. Има? Ми кажете, е, как ме чуете, ето един неуспешен тези министър. Дни не бях в България. Не, това не е, това не е отчера. Защо не е неуспешен? Не е отчера. Кажете, кому е успешното на този а министър? А кой е успешния? За да можем да ги сравним. Аз по един по един ще ви ги за казвам. За мен успешното е това, че той успя да се пребори и да направи агенция за храните. Успя да наложи все пак да слагат истински продукти в млякото, в сиренето и в месото. Е, нали ходя в магазините, нали ходя и си купувам. Това, че някой е некоректен, не означава, че земеделският министър трябва да сложи по един падар на всеки производител, оттам нататък си има контролни органи. А защо не вкарат но не съм съгласна тие, с това, че не продължиха темата, която той започна с заменките. Не съм съгласна с това утрешен ден ние и децата ни да плащат 8 милиарда евро за това, че някакви олигарси, журналисти, рекламни магнати, не знам кой си направиха били палати и голф игрища по незаконен начин с тези заменки. Що не довършат тази история? Така, ето го другият министър, Плевнелиев. Магистрали, големи приказки, оказа се, че двойно ще ни излезат сега, златни ще ни излезат и в края на края ще имаме на чисто, на практика 19 км магистрали. От цялата тази работа, само в свирката в парата, в локомотива се чуваше, до сега виждаме, че пропадаме в това отношение. Нито европейски фондови идват, нито нищо. Там имате ли критични материали по този въпрос? Ама вие какво искате сега? Аз не искам да чуя нещо. Вие одобрявате правителството. Да си изказвам по всички въпроси. Какво значи, че одобрявам правителство? Я отворете агенция Блиц да видите. По кой въпрос го критикувате? Добре. България Нюз да видите. По всичко, като се започне от финансовата политика, като се започне от отвратителното отношение към българската туристическа индустрия, към това, че не водят диалог с народа, скрили са се, свили са се, защитават се зад някакви пиари, зад някакви медийни съветници. Всеки ден трябва да са между хората. Добре, имаме зрител. Добър ден, заповядайте. Вие ли започнахте пръв атаката с Симеон Дянков да ви питам? А не аз. Чакайте, ще говорим. Момент. Да, кажете. Ало. Позволите. Добър ден. Добър ден. Янчева съм аз. Ако ми позволите да поднеса извинения от ваше име на госпожа Култоклиева, защото не съще да вярвам, че това, което казва тя, е истина. Вярно. Точно в студията на СКАТ тя беше критикар на правителството непосредствено след изборите от 2009 година. Сега обаче аз улових един момент точно по въпросите на госпожа Дановска, на
която искаше среща с господин Борисов, аз видях и дано правилно съм усетила реакцията на госпожа Колтокриева тогава. Но нека тя ми даде обяснение, не на мен, на всички тия, добре, които я критикуват в момента, да даде отговор и да застане плътно за всичко това, което е като нейна позиция по отношение действията на правителството. Ето каза за заменките, каза за тази агенция, но това не е достатъчно по храните, защото никой не може да гарантира, че това, което се поднася на щандовете на земеделската...